Здравейте! Радвам се, че сте тук в този прекрасен зимен ден. Ние решихме заедно БГ Наука и MoveBG, където се намираме в момента, да направим поредица събития, които това е и началото на тази поредица. Поредицата е създадена и измислена да покажем хора, които се занимават с наука и решават проблемите на обществото. Идеята е хора, които ежедневно стават и си лягат с наука, какви проблеми решават и защо тези проблеми са наистина важни в нашето общество и как те работят за решаването им. Първият такъв учен, който искам да представим, е Наско Грозданов. Той е преподавател в биологически факултет. Един от, според мен, много дейните хора въобще като дейност в България, занимаващ се с не само с наука, но и с опазване на природата и въобще планетата и България. И се надявам да ви е интересно. Също така искам да ви кажа, че има една кутия за дарение, ако искате. Това е, което ще правим, е за продължаване на дейността си като неправителствена организация. И затова имаме и кутия с дарение, не такса. И сега давам думата на Наско. Добър вечер на всички. Сърдечни благодарности първо за поканата и възможността да бъда пред вас тази вечер, тъй като нещата, за които ще стане въпрос накратко днес, според мен са много важни. Въпросите са такива, че изискват наистина доста широко обществено внимание, което според мен доста липсва. Затова всяка една такава възможност е уникална. Затова съм благодарен, че съм и първия лектор в тази инициатива и ще се опитам съвсем накратко да ви разкажа малко повече за нещата, по които работя, съвместно с моите колеги и приятели, разбира се. Тук написал съм не случайно вместо презентация, няма да има текст и затормозяваща информация, по-скоро това са малко снимки, които бих искал да илюстрират това, което ще ви разкажа. Разбира се, ще има птици, хора гледащи с бинокли, зрителни тръби. Това са нещата, които правим в общи линии. Първите моменти, няколко снимки от един доста по-равен период от живота ми, но все пак няма как да го пропусна. Започнах да се занимавам с изучаване и опазване на природата доста рано. Записах се в Българско дружество за защита на птиците през 1992, което са преди около 25 години, вече станаха. Тогава наистина това беше първото място, където срещнах съмишленици. Интересувам се много отдавна от природата, от живата среда, от животните в частност, но имаше един момент, в който сякаш бях на ръба да се откажа, тъй като почти около мен нямаше хора, които да споделят тези мои интереси. Затова точно в правилния момент се появи тази организация за мен. Видях случайно техни рекламни материали, плакати в един магазин за екзотични животни. Обадих се и се записах. Оттам нататък наистина видях един друг свят, защото изведнъж се запознах с страшно много хора, които се интересуват от нещата, които аз обичам, животните, тяхното изучаване и опазване. Така че много дълги години в това дружество научих много неща, запознах се с изключителни хора, които много ми помогнаха да вървя напред в темата. Тази снимка е горе-долу от същия период, преди повече от 20 години, на язовир Тича в Североизточна България. И тук присъстват някои от хората, с които още поддържаме връзка и активно работим. Най-вляво съм аз, до мен е Емилиан Стойнов, който в момента е ръководител на Фонд за дивата флора и фауна. Един изключителен човек е той, който работи изключително самоотвержено за опазването на природата. Неговата тясна специалност е лешоядите, тяхното връщане в България. И откакто го познавам, тези 25 години, тази тема винаги е водеща в неговото съзнание. Опазването на лешояите, завръщането им по местата, където са изчезнали. Един изключителен човек, който никога не се отклонява от пътя си, е един от хората, които продължават да ме вдъхновяват.
Също една много ранна снимка с така документална ценност. Това са едни от ранните акции на Дружеството за защита на птиците, в случая в зоопарк София, където всяка година се организираше Международен ден на птиците. Ние излизахме там доброволци, показвахме рекламни материали, разказвахме защо е важно да се опазва природата и птиците. И едни много вдъхновяващи спомени от това време останаха за мен. Докато дойде един следващ период, който всъщност продължава и сега. Разбира се, това, което беше до момента, не приключи, контактите се запазиха, но аз започнах работа в Софийския университет, в биологическия факултет. В началото като докторант, а малко по-късно като асистент, преподавател по зоология. С това се занимавам и в момента. Биологическия факултет е най-голямата структура на висшето образование у нас, която подготвя биолози. И в този смисъл хората, които се интересуват от проблемите, които и аз изследвам, се обучават на това място до голяма степен. Разбира се, има и други университети в страната, които подготвят биолози, но разбира се, най-големия е нашия. Затова за мен беше ценна възможност да започна работа тук. Първо, за да надграждам своите знания и второ, за да имам комуникация с много млади хора, което в последствие се отрази много на работата ми тук, за което ще ви разкажа след малко. Но както и в началото започнах, тези проблеми, които изследва биологията, в частност и опазването на природата, според мен имат незаслужено малко внимание в съвременното ни общество. Затова смятам, че възможността да работя на това място за мен беше и все още е уникална и тук е мястото, където се опитвам да популяризирам повече от тези важни проблеми. Теренната работа, много снимки могат да се качат тук, качил съм просто няколко за илюстрация. За нас биолозите изключително голяма част от труда ни е свързан с терена. Ние постоянно сме по гори и планини, по морски крайбрежия и къде ли не още и събираме материал, който изследваме. Моята тясна специалност са гръбначните животни. Дипломната ми работа и много от публикациите ми са свързани с птици. Дисертацията ми и друга голяма част от публикациите ми са свързани с земноводните и влечугите. Така че, може би, тези групи са най-засегнатите в моята работа от чисто научен аспект. В същото време обаче, освен чисто фаунистичната работа, изследването на животните, изключително важно за мен е по-скоро популяризирането на тяхното опазване, участието в проекти, участието в инициативи, които са свързани с това да акцентираме на какъв натиск са подложени в съвременността всички тези видове, какъв голям риск има за тяхното изчезване и каква роля имаме ние като учени, като доброволци, като приятели, преподаватели и така нататък в каузата на тяхното опазване. За съжаление, тази снимка, тя вече също има доста архивен характер, не се вижда много добре, но тя илюстрира първите дни от работата ни по един много голям проект, свързан с картиране на зоните от Натура 2000 в България, който течеше между 2011 и 2013 година. Този проект е илюстрация на едно от многото неща, с които се занимаваме като научна дейност, но в същото време и чисто практически по отношение на опазването на природата. Сигурно много от вас са запознати с Натура 2000 мрежата. Това е мрежа от защитени територии, която съществува на територията на целия Европейски съюз, като нейната основна идея, която е изключително ценна и смислена, е тази мрежа да се простира във всички държави, т.е. няма как да опазваме природата индивидуално само при нас. Особено за мобилни видове като птиците е ясно, че ако не работим на едро, така да го кажем, в голяма мрежа, усилията ни биха били безплодни. Затова, след като България стана страна членка на Европейския съюз, ние поехме автоматично ангажиментите по изграждането на тази мрежа и у нас.
първите стъпки от охарактеризирането на тези най-ценни природни територии в България от Натура 2000 започнаха с тези проекти, които бяха свързани с картирането на тези територии. Буквално десетки колеги от университета, от Българска академия на науките, от неправителствени организации участваха в процеса на картиране, като неговата основна цел беше да охарактеризира биологичното разнообразие на тези зони, като една първа основа, първо начало на тяхното опазване. Този проект за мен беше изключително ценен. Той беше невероятно мащабен. В рамките на два летни сезона аз лично направих близо 110 теренни дни, в което време с малки паузи сме се прибирали вкъщи, но много време прекарахме на терен, на палатки, по най-непознатите и най-отдалечените кътчета на България. Изключителна възможност беше за нас да търсим, да картираме, да наблюдаваме, да фотографираме. Наистина се получиха много безценни данни там, които дадоха основа информацията за тази мрежа да влезе в институциите, в Министерство на околната среда, в организациите и на базата на тази информация всъщност да се градят следващите стъпки в опазване на Натура 2000 мрежата, а изобщо в опазването на природата на България. Всички тези хиляди данни, теренни записи бяха обработени, статистически анализирани и публикувани в обширни доклади, така че тези проекти наистина имаха огромна стойност за нас. Следващата фаза от работата ни по Натура 2000 беше вече започване на мониторинг. Тоест в първата фаза ние изследвахме и казахме в тази територия има такива и такива видове, тези са застрашени, тези не са, имаше първичен анализ. В следващата фаза започна мониторинга. Това е също част от задълженията ни към Европейския съюз, мониторирането на тези зони. Тоест в определени периоди ние сме длъжни да ги посещаваме и да проследяваме какво се случва с видовете там, като идеята е тази информация да се наслагва с годините и ние да можем да правим изводи и да проследяваме тенденции. Така бихме могли да разберем за конкретни видове дали се увеличават, дали намаляват, дали са в стабилно състояние и затова идеята на този мониторинг, думата така и не намери много добър български аналог, така че използваме я масово, ще ме извините. Осойница е това. Всичките снимки на този слайд са от Петроханския проход, Западна Стара планина. Едно от местата от Натура, на които правихме мониторинг. Горе в дясно е осойница, един от двата отровни вида от семейство Випериде в България. Под нея е една неотровна змия, медянка, а тук едно опашато земноводно, алпийски тритон и под него живороден гущер. Всички тези видове характерни за планинските местообитания. Затова съм ги сложил просто като илюстрация на някои от нещата, които открихме там. През кои месеци казахте, че сте правили картиране? По принцип, картирането и мониторинга вървяха в различни сезони, но тъй като аз бях конкретно ангажиран с земноводни и влечуги, в тази част от проектите съм работил, разбира се, бяха сезоните активни за тях. Общо взето от пролетта, април, май месец до към октомври, това е активният сезон за тези групи. Снимката също е от Петроханския проход. Да, напоследък сме на тема дракони, гледаме разни филми и сериали, така че освен това чувам така доста отзиви от телевизионни канали, където се представя природата по атрактивен начин, идват разни интересни хора в България, оцеляват тук сред нашите планини. После има много коментари, затова така малко е закачка към тази тема. Аз лично смятам, че няма нищо лошо в това да представяме по по-комерциален начин понякога природата, пребиваването ни там, защото ако не успеем да създадем интерес не само сред хората, които са запознати с темата, които са повечето от вас, ако не успеем да създадем интерес и в по-голямата част от обществото по един или друг начин, нашата кауза е под голям риск. Така че ние, според мен, не можем да си позволим да сме
да се опитваме да сме елитарни или да се опитваме да, да говорим на хората много специализирано, защото нашата цел би трябвало да бъде това послание да стига до повече хора по един или друг начин. Така че аз лично не се засягам от това, че да кажем в такъв тип предавания много от нещата не отговарят съвсем на реалността. Те са поднесени по начин, който да заинтригува широката публика и може би в това също има своя смисъл. Но малко отклонение, но това е важно, тъй като темата за достигането на масите според мен е много ключова. Имаме близки срещи с много животни. По една или друга причина, често пъти те попадат и при нас. Ние не сме учени, които са специализирани да помагат на такива видове в беда, но понякога възможностите да ги покажем на студентите и на хората около нас също са доста ценни. Защото това да видиш животното отблизо, да можеш да усетиш неговата природа, как той изглежда, понякога може да промени светогледа ти завинаги. А иначе, това е един блед бързолет по време на практика със студенти. Малко по-късно ще ви разкажа накратко и за практиките. Този бързолет беше паднал от покрива на хижата, където бяхме отседнали, но след кратко подпомагане, реанимация от наша страна си отиде свободен. Но иначе, когато се случва такива животни да попадат при нас, ние най-често се опитваме да ги насочваме към специализирани структури. В България, за щастие, има хора, които се занимават професионално с лекуването на животни, които са пострадали при различни обстоятелства, било то домашни или диви животни. Така че ние сме в контакт с тях и най-доброто нещо, което можем да направим, е да ги транспортираме до тези специализирани структури. Теренни практики. Не знам дали се вижда добре. Това е фотоапарата ми, около който се ловила една медянка, неотровна змия, която сме хванали в близо до мястото, където сме отседнали, за да я покажем на нашите студенти. Не само ние, преподавателите и учените, ходим на терен. За щастие, в биологическия факултет сме заложили, в учебните планове са заложени теренни практики за всички студенти. Това е изключително ценно, защото освен лекционните зали и лабораториите, един биолог има нужда да излезе и навън, да види нещата в природата директно. Така че тези практики са един от нашите най-силни инструменти да запалваме нови хора по нашите каузи и по нашата наука. Ето защо съм написал «Взимаме пленници горе», образно казано, тъй като наистина в най-добрия смисъл на тези събития, на тези мероприятия сме взели много пленници, които продължават да са наши съмишленици в нашите каузи. Ето една от традиционните снимки на финала на всяка практика. Тук сме с един поток студенти, които са прекарали заедно с нас планината близо седмица, точно преди да си тръгнат. На местата, където ходим, се разделяме на групи по интереси, водим ги, показваме им животни, учим ги да си водят полеви дневници, фотографираме, след това си приготвяме презентации, които те гледат вечерно време. Изключително интересно е. И пак казвам, практиката е много ценна част от нашето обучение. Ето малко от нашите студенти на терен. Когато има находки, всички се втурват, снимат, пишат и накрая всеки се хвали с постиженията си, като приготвяме финални презентации с най-добрите снимки на видове. Това е буквално от практиката сега миналото лято в Родопите. Нямахме голям късмет с влечугите специално, но ето тази малка змия в ръцете ми, една от находките, които открихме там, беше от изключително голям интерес за студентите. Оставяхме я под един и същи камък и всеки ден я намирахме отново с следващата група студенти, така че всички имаха шанс да я видят. И така, както вече много пъти казах, нашата тема е важна и трябва да достигне до повече хора. Затова, освен задължителните занимания в биологическия факултет, лекциите, упражненията, практиките, още когато постъпих на работа, усещах нуждата да се направи нещо допълнително, нещо, което да създава на студентите нови възможности и да ги запалва в нашите теми.
Именно така се стигна до създаването на клуб Скорец в нашия факултет. Скорец е абревиатура, ще си позволя да кажа какво означава името на нашия клуб. Това е студентски клуб за образование и развитие с екологичен център. Той вече натрупа доста голяма история, близо 10 години съществува, горе-долу толкова и трудовия ми стаж в факултета, малко повече. Като за това време наистина се случиха страшно много неща и изключително много вдъхновяващи срещи и дейности с най-запалените студенти от факултета, а за щастие не само студенти, защото през годините ние присъединихме към каузите си много съмишленици. Разказахме им защо е важно за нас да съществува такъв клуб, какво правим, как вдъхновяваме хората и много хора, включително нашите приятели от Българска наука, ни подадоха ръка и се включиха в това да нашите каузи да станат по-силни и да достигнат наистина до максимален брой хора около нас. Осъществихме през тези години десетки полеви дейности, множество експедиции, подобни на теренните практики, но по по-интересни места, през всички сезони, т.е. значително обогатихме учебната програма. На тези места срещнахме студентите с много други хора, които не са от университета, но са съмишленици. Понякога групите ни наброят 50-60 човека от най-различни възрасти, с най-различно занимание. И с тези хора посетихме и посещаваме все още най-интересните места в България и в околните страни. Наблюдавахме страшно много видове, правихме презентации, опитахме се всичко това, което видяхме да споделим по максимално много информационни канали, така че да хората да видят за какво богатство става въпрос в региона, в който живеем. Наистина уникално. Това е един кадър с част от студентите, те присъстват тук в момента. Иначе от Гърция, от Северна Гърция, влажните зони на Северна Гърция, много богати на птици, които посещаваме всяка година по няколко пъти. Това е също един кадър с тук присъстващи. Току-що сме си хванали жълтокоремник, най-големия безкрак гущер в България, който достига близо 1,40 м максимална дължина. Огромно животно, много интересно. Този конкретно сме го хванали в района на Източни Родопи по време на една от нашите експедиции. Много хора на пръв поглед го бъркат с змия, но всъщност той е гущер, без крака. Да, странджа е място за тях. Да. Змия и така на заден ход движеше или към нея възможно да се движи назад? Югоизточна България, Южно Черноморие, странджа, сакар, Източни Родопи са местата, където ги има. Наистина са изключителни животни. Много интересни. Но разбира се, не си мислете, че само най-екзотичните и най-богатите на видове места са важни за нас. Тази снимка е направена в двора на Биологическия факултет. Там имаме страшно много дейности, за които ще се опитам съвсем накратко да ви разкажа. И тези дейности също са много важни по една проста причина. Двора на факултета и неговата околност е пълна с хора. Има стотици студенти, които всеки ден минават през него. Има стотици граждани на София, които минават покрай факултета ежедневно. Така че тази площ е много ценна да се моделира, защото всеки ден тя може да разказва послания. И накрая, като теглим чертата на края на годината, всъщност хиляди хора може би са видели тези послания. Това е една импровизирана хранилка за птици, едно отрязано дърво, изсъхнало близо до факултета. Имаме вече табели, изрисувани от студентите и от време на време зареждаме с подходяща храна. Всеки ден тук минават много хора на път за университета и виждате едно нещо, което е изключително ценно като практика – подхранване на полните птици през зимата. В града това нещо за щастие става все по-масово. Ние самите се постарахме да го направим много масово, чрез сайтове, приятели, популяризиране. То е ценно по много причини. Може би... Да, да. Питам с какво ги храните, понеже се купих такава хранилка от пода. Но като гнездо. Да, да, да. По принцип идват повечето пъти, особено ако имате дървета сравнително близо до блока. Идеално. Добре, малко практическа информация. Най-подходящата, може би, храна за зимуващите пойни птици е суровия слънчоглед. Слънчогледови семки, те са сравнително ефтини,
Още един практически съвет, може си и купите, това не е реклама, от животинския пазар на подуене, който всяка събота се прави там преди обяд, защото там се продават фуражни зърна най-ефтини, около 1 лев килограма. В големите магазини цената е четворна-петорна, така че не е много посилно човек да може да си купува оттам. Но суровия слънчоглед е перфектен за тях в този сезон. И наистина подхранването е много ценно по няколко причини. Първо, птиците идват буквално на метър от вас. Ако хранилката ви е на прозорец или на балкона, ще може да ги гледате буквално от метър или по-малко. Това е изключително хубаво хоби за деца. В съвременността, когато знаете колко проблеми има да се създава интерес и смислени занимания на подрастващото поколение, наблюдаването на птиците отблизо, описването на тяхното поведение, сравняването им с илюстрирания определител, който може да купите на детето до вас, е нещо супер ценно и много интересно. Ние самите не сме деца, обаче сме изключително вдъхновени от тази дейност. От години събираме информация за птиците, които идват около факултета на нашето подхранване. Дори част от информацията обработихме, анализирахме статистически и публикувахме под формата на научна публикация, на научен форум. Така че дори в този смисъл може да се работи в тази посока. Чакате, може да се види тази публикация? Има я качена на сайта на факултета. В нашия факултет се организира една научна конференция всяка година, младежка научна конференция Климентови дни. Всички доклади от нея, които се публикуват после, седят в архива на сайта на биологическия факултет, така че там може да разгледате и нашите неща, включително и тази статия. Така че подхранването е ценно, запалва хората и е полезно не само за нас и за нашия душевен комфорт, но и за птиците, разбира се, особено в ситуации като днешната. Е много полезно да подхранвате, защото птиците идват масово, може да видите най-различни видове и то отблизо, и това наистина е много запалващо. Опитайте. Гълъбите са известен проблем. Те са проблеми за подхранването, защото ако се върна малко назад. Ако гълъбите намерят тази хранилка, за буквално няколко минути всичко ще бъде унищожено. Да, затова има различни трикове, с които привличаме конкретно пойни птици. Те са доста деликатни, хапват по-малко, хранилката дълго време държи храна. Там обаче гълъбите нямат достъп. Затова, вероятно, и твоята хранилка е нещо такова. Често тези хранилки са висящи, например. Пойните птици не се притесняват да кацат на висящи хранилки, докато гълъбите ги е страх. Така се поведенчески, на поведенчески принцип се избягват едни видове и се толерират други. Като, разбира се, нямаме нищо против гълъбите, но ако човек е запален да подхранва тях, трябва да се запаси с доста повече пространство, количество храна и така нататък. В нашия случай, около факултета, гълъбите не винаги се ориентират къде слагаме тези подхранки, така че докато ги няма, се наслаждаваме на останалите видове. Тук пак сме в нашия двор. На заден фон виждате сградата. Какво се случва на тази снимка? Решихме, че е крайно време двора на факултета да се здобие с един малък водоем. Това е силно казано водоем, по-скоро микроводоем ще го нарека, за да е по-истинско. Тези две корита са стари кашпи за растения, които отдавна са в мазето на факултета. С малко дипломатически усилия и преговори с ръководството ни позволиха тези кашпи да бъдат изнесени отдолу и да ги закопаем в двора. Те започнаха да се пълнят от само себе си с дъждовна вода и за кратко време тези малки водни пространства се превърнаха от само себе си в една истинска жива екосистема. В тях се самозаселиха най-различни безгръмнашни животни. Започнаха да идват насекоми, които никога не сме виждали преди в района, например водни кончета. А през миналата пролет, уникална радост за нас, може би и за вас ще бъде приятно да чуете, дойдоха жаби сами и хвърлиха хайвер насред двора на факултета в тези корита. Студентите бяха толкова въодушевени, както и аз, че абсолютно няма да ви излъжа, ако кажа, че всеки ден сме ги посещавали в продължение на месеци тези корита.
Видяхме как хайвера се развива, как се излюпват попи лъжички, как метаморфозират, как излизат малките жаби и плъзват из двора. Така че беше уникално. Ще трябва първо доста да им разкажем каква е ползата от това. Но в страни от шегата, тази практика, не откриваме топлата вода с нея. В Западна Европа е изключително популярна, защото дори най-малкото водно пространство увеличава значително стойността на една зелена площ за биоразнообразието. Хилядите безгръбначни няма да ги коментираме, земноводните също, но десетки птици също ги ползват, особено през лятото, за да пият вода. Тоест едно такова малко място, посещавайте го всеки ден и ще се убедите, че то е гъмжило от най-различни организми, уникално. Преди няколко месеца имаше малко кратко филмче на BBC даже, и във Facebook случайно го видях, където един запален човек обясняваше как да си направим водоем в двора. Той беше по-скромен от нас, просто закопа една малка кофа, пластмасова, сложи вътре няколко клечки сухи растения и каза, това е моя водоем, скоро ще има водни кончета, ще се появи някои тритони и така нататък. Както се досещате от BBC, това видео беше гледано стотици хиляди пъти, съвсем скоро след качването му. А пък аз бях много щастлив, че дори без техните инструкции, горе-долу, направихме същото нещо. В момента това място изглежда още по-добре, защото постепенно времето започва да го превръща в нещо уникално. Около него има много растителност, която покрива ръбовете на коритата. Всичко изглежда все по-естествено. Така че само ни остава да се надяваме, че жабите ще се върнат и следващата пролет. Между другото, присъствието им във всеки двор е ценно. Те се хранят с безгръбначни, голи охлюви и много други насекоми, които в една градина биха били вредители, в кавички. Не обичаме тази дума и не я ползваме ние биолозите, поне по-новите биолози. Но така или иначе, жабите са елемент биологичната борба. Ако отглеждате зеленчуци, би трябвало да се радвате да имате наоколо такива помощници в двора или градината си. А за нас, като преподаватели и студенти, това беше уникална възможност да видим жизнения цикъл на едно животно как протича пред очите ни, защото студентите учат тези неща и в лекционните зали. Хубаво е да можеш да излезеш в задния двор на университета и да видиш нещата и наживо. Така че наистина това беше много вдъхновяващо. Посадихме много растения в двора и то не случайни видове. Постарахме се да селектираме храсти, които плододават, които образуват гъсти корони, защото те привличат птици, например. Липсва ни храстова растителност до голяма степен в БФ, в двора на БФ, но това е проблем и за София като цяло. Разбира се, повечето хора не се замислят за това, но сега, може би, като стане въпрос, сигурно ще се сетите за много зелени площи в града, които сте видели трансформирани, ремонтирани, променени. Всичко е много хубаво. Изглежда новичко след ремонта. Обаче една градинка, която се състои от гол рай грас и няколко дървета сред него, има минимална стойност по отношение на биоразнообразието. А това е проблем като цяло. Да кажем, някои много устойчиви видове ще бъдат там, но те ще са минимално количество в сравнение с това, което би могло да бъде. В същото време една зелена площ, обогатена с разнообразни растения, храсти, дървета, различни цветя, т.е. засадена, залесена по правилния начин, може да бъде изключително ценна, да привлече много видове. Градското биоразнообразие е ценно по много причини. То е индикатор за това в каква среда живеем, т.е. ако тези животни нямат начин да оцелеят тук, вероятно проблемно ще бъде в един момент да оцеляваме и ние. Освен това, от чисто естетическа гледна точка е страхотно да имаш околна среда, която изглежда жива. Така че ние правим тези неща не защото сме сигурни, че в двора на факултета ще дойдат много птици или ще направим нещо много ценно за града като цяло, но при нас ценността е това, че, както казах, много хора, включително младите биолози, са тук. Като правим тези неща, като слагаме информационни табели, имаме надеждата, че повече хора ще се замислят за тези неща и в утрешния ден, когато започнат да работят в организации, в институции, в медии, част от тези послания ще продължат напред. Това е надеждата ни. Тук са пак на снимката наши студенти.
които се грижат за част от хращатата годжи бери, които засадихме. Те се оказаха много подходящи, защото плододават изключително изобилно и затова вероятно и много птици се възползват от тях. Буквално преди няколко дни беше поредната ни акция, в която насадихме близо 30 нови храста. За щастие, ръководството на факултета за сега ни дава карт-бланш за това, за което им благодарим. Така че, докато не сме напълнили съвсем двора, продължаваме тяхната добра воля и се надявам, че те също харесват много това, което правим. Между другото, тази пролет бяхме наградени в един конкурс на Зелена София с първа награда за модифициране точно на зелени площи на учебни заведения, като наградата беше именно заради тези дейности, които направихме в нашия двор. От към Драган Цанков сме деликатни, защото това е фасадата и там много-много нямаме възможност да се намесваме за сега. Повечето ни дейности са отзад, да. Сградата ни, освен всичко, е и паметник на културата, така че там нещата са по-сложни. Задният двор е добър компромис да действаме там. И също така страничната алея от към улица Добри Войников. Ако минавате там, минете по страничната алея, ще видите растенията, които сме сложили, къщичките за птици и няколко информационни табели, изработени с рисунки и текст от нас и студентите. Освен че моделираме двора, моделираме и втория си дом, така да се каже. Това е една от учебните лаборатории на факултета, където с наши доброволни усилия модифицираме средата, ремонтираме. Имаме образователна колекция от животни, между другото сте добре дошли да я посетите. Тя се разраства все повече и повече, а нейната цел е да даде възможност хората, които ни посещават и студентите, които имат лекции и упражнения, да виждат нещата, за които са чували или за които учат на живо. Тук са само малка част от животните, които имаме на тези снимки. Малко костенурки. Тези са живи, да. Живи са, между другото, от сравнително скоро са в един огромен терариум. Направихме една благотворителна мини-кампания преди време, в която събрахме средства, за да направим един огромен съд за тях, който да се чувстват добре. Тези костенурки, които виждате на снимката, са инвазивен вид. Те са северноамерикански, но в България се отглеждат като домашни любимци, знаете. Проблема обаче с тях е, че много хора с годините започват да желаят да вече да не са заедно, така да кажем. Те са дългоживеещи животни, сравнително пасивни, т.е. не са кучета и котки, не правят по цял ден номера и затова след някои друга година много хора просто решават да се отърват от тях. Това много често става, като просто хората ги пускат в паркове или където и да е, в реки, езера из цялата страна, което е проблем, защото видът е доста агресивен и измества от местообитанията нашите местни видове блатни костенурки. Затова това е една практика, която е доста вредна за местното биоразнообразие и една от акциите на нашия клуб беше да информираме хората, че тези костенурки не трябва да попадат в природата. Затова направихме кампанията, затова направихме големия терариум. Неговата функция е да приема животни, които са нежелани от стопаните си, да бъдат под наши грижи, най-вече под грижите на студентите във факултета. Разбира се, понякога има хора, които пък искат да си вземат такава костенурка, така че ние с удоволствие предоставяме. Така сме нещо като буфер. От една страна получаваме, от друга страна даваме животни. Но пак казвам, с 5 или 10 костенурки няма да променим картината страшно много, но вероятно ще я променим с това, че няколко стотин студенти на година чуват за този проблем. Идват в лабораторията, виждат, четат, ние им разказваме какъв е проблема и те вече знаят защо тези костенурки не трябва да бъдат пускани в природата и какво може да се направи, за да предотвратим проблема. А как се наричаха? Червенобуза, най-масовия вид, и жълтобуза костенурка, тя е по-рядка като цяло, но червенобузите специално, те се внасяха масово години назад, вече е забранено между другото. Закона там забрани, въпреки че все още може да се намерят тук там. Официално не се продават вече. Американски видове са по принцип, северноамерикански. Те се гледат много лесно, защото са много агресивни, лакоми, постоянно са гладни. Нямат кой знае какви изисквания.
и хората в първи момент ги харесват за домашен любимец, но в един момент просто те живеят до 25-30 години и идва момент, в който просто им омръзват, дори малкото грижи им омръзват и почват да се оглеждат къде могат да бъдат пуснати. А освен в кръга на студентите ви, как популяризирате до по-широка публика преди днешния ден, когато започва? Кръга на шегата. Има ли канали, в които знанието от такъв практически характер стига до хората? Имате ли медийни канали? Да, по принцип това ни е цел, както казах, и затова се опитваме по всякакъв начин тази информация да излиза от нашите среди. Това става чрез много приятели, съмишленици, като Българска наука, като наши приятели, които работят в медии. През годините доста пъти сме гостували в различни предавания, отразявали са ни с репортажи по време на теренни акции и така нататък. И всъщност то се получава един лавинообразен ефект, защото колкото повече хора чуват за това, което се случва, покрай тях техни познати, приятели, които са в други канали, медии или други инициативи се свързват с нас и общо взето се опитваме да се възползваме от тези покани, така че да разпространяваме посланието си. Имаме колеги, които по стечение на обстоятелствата работят, макар биолози по образование, работят в различни други сфери. Някои от тях са в бизнеса, така да го кажем. Опитват се да ни помагат. Една от фирмите, с които работим за пътувания, туроператор, те са наши близки приятели, те организират често нашите експедиции, чисто логистично и тези подробности. Те успяват да канят много хора на тези екскурзии. Всъщност, освен нашите студенти, аз, други приятели, много хора от различни места идват и участват в тези теренни събития. Запознават се с студентите, ние им разказваме какво правим, така че опитваме се до много по-пъстър набор от хора да достигаме. А и самите те понякога ни подпомагат чисто, ние сме чисто доброволческа структура и затова дори когато искахме да направим един такъв терариум, това е разход, който реално трябва да бъде от някъде осигурен. Българска наука, Травентурия, фирмата, с която пътуваме. Те ни помогнаха и за тези акции разчитаме на тях най-вече. Още малко питомци от колекцията ни. Преди около 2 години имахме проект на студентски съвет на университета. Те ни помогнаха финансово да ремонтираме лабораторията, да изградим прекрасни съдове, терариуми, да закупим част от животните, които сега са при нас. Така че и на тях сме благодарни много за това, че мястото, където се помещаваме, сега изглежда по съвсем различен начин, отколкото в началото. Стотици посетители съм написал буквално, наистина е така. Освен студентите, страшно много ученици и малки деца много често идват, защото вече лабораторията е известна, лавинообразен е малко ефекта. Това е един от съвсем последните примери от миналата седмица. Близо 50 ученици от Гърция посетиха лабораторията. Митко, един от най-активните ни студенти от Скорец, той е тук сега, им показва най-голямата ни змия, една боа, която е наистина сериозно животно, трудно дори за дигане, толкова тежка. Той я показва, доста впечатлени бяха децата, много се впечатлиха. Те бяха по друга линия във факултета, но вече каквото и събитие да има около нас, обикновено гледат да ни включат и нас в програмата, да минат гостите, независимо дали са малки, големи, българи, чужденци и така нататък, да погледнат лабораторията. Така че това е една малка част от тях и наистина бяха много впечатлени да видят това, което се случва в нашата лаборатория. Имаме доста благотворителни инициативи също. Освен науката, практическата част е важна и финансирането е важно на тези наши идеи, както казах. Тук са част от студентите от Скорец. Виждате, доста пъстри са, всичките брандирани, разбира се, с логото. И един информационен щанд, много често правим такива. Тук има страшно много материали, изработени от тях. Картички, книгоразделители, камъни изрисувани, всичко с тематични видове,
за да може и щанда ни да е тематичен, така че тези щандове се случват по няколко пъти в годината, най-вече в биологическия факултет, но ни карнят и на други места. Тук сме в ботаническа градина Балчик през миналото лято, където даже трябваше да приготвяме за президентчите, българската и френската, подаръци, изработени неща от нас. Така че понякога чак и такива неща се случват. Процеса на изработване. Една вечерна ветрушка, уникално изрисувана върху керамида. Наистина имаме студенти, които са уникални творци, правят страхотни неща. Особено когато става въпрос за видовете, които обичаме, това с което се занимаваме. Продуктите, които излизат под ръцете им, са наистина уникални. Участваме в много научни форуми. Разказах ви за статията за хранилките, но има и много други теми, в които студентите вършат много от работата, анализите, списването на текста. Това е много важно за тях. Предстоим на много от тях научна кариера, така че това да ги обучаваме в писането на статии, как се случват нещата, е много ценно. Така че освен знанията на лекциите, много допълнителни научни знания получават и чрез нашите клубни дейности. Организираме много срещи, обучения, каним лектори, когато има възможност в факултета да разказват интересни нови неща на студентите, да ги запалват. И между другото, много от запалените ни студенти, които вече завършиха, намериха своята реализация в тематични структури, в институции, в неправителствени природозащитни организации. Горди сме с факта, че тези хора продължават да се развиват в същата посока. Надявам се до някъде това да е заради нас. Пътешествията, за които ви споменах преди малко, тази снимка илюстрира едно от тях. Много често, казах, с големи групи пътуваме по интересни места и тези групи са пъстри, което може би е най-хубавото. Има студенти, но има и хора от най-различни други места. Получава се едно страхотно смесване на хората, интересни контакти. Така че тези пътешествия за каузата ни са нещо много важно за нас. Вдъхновители. Тук може да се говори много, затова със сигурност ще пропусна много хора през годините, които направиха и правят много за нас. Все пак, за да не е съвсем споменат никой, едни от най-важните хора около нас, доктор Николай Цанков, той беше един от нашите най-големи вдъхновители с невероятната си работа, свързана с херпетологията. Сега мога да кажа, че той е с нас по един друг начин. За съжаление не сме заедно в тази зала и в този свят, но така или иначе това, което през всичките тези години направи за всички нас и за всички студенти и за всички приятели учени, се мултиплицира в момента по един уникален начин. Ако искате да научите повече за това, което правехме заедно и това, което предстои да правим, да продължаваме тези невероятни каузи, които той защитаваше като уникален учен, може да намерите страничката Властелинът на гущерите във Facebook. Тя е посветена на него и тази страница всъщност се занимава с страшно много дейности в момента, конкурси, вдъхновяващи каузи, така че всичко това, което той правеше, продължава напред. Властелина на гущерите, пак казвам, сигурно ще ви е интересно да видите страницата. И Емилиан Стойнов, също един от примерите. Това е човека, който говори пред тази група студенти в Кресненския проум. Вече ви споменах няколко неща за него в началото, но си позволявам още веднъж да кажа няколко думи. Един от хората, за които природозащитата е истинската кауза и ежедневната му тема от сутрин до вечер, буквално през всички десетилетия, в които го познавам. Наистина вдъхновител на страшно много млади хора, включително и на мен до голяма степен. Той работи по опазването и възвръщането на видове, които са изчезнали или са силно застрашени от територията на България и го прави по начин, който влияе на много хора. Затова също исках много да спомена и него. Съжалявам, ако много дълго се получи това, което исках да кажа. Със сигурност чувствам, че казах много малка част от това, което исках. Дано да не е било друго в вашите очи, но
искам още веднъж да благодаря на всички за вниманието, за поканата, за възможността. И се надявам да имаме възможност първа да говорим и да работим заедно по тези, по тези проблеми. Така че благодаря сърдечно на всички. Ами, ако искате да питате нещо нас повече, там има малко вино, което сме сложили, на разговор вече лично да се запознаем и да обсъдим някои по-лични така природозащитни проблеми и каза си. Благодаря на ви, че дойдохте и ще правим постоянно, всеки месец. И благодаря на MoveBG за прекрасното място и се надявам да се виждам по-често. Thank you.